Какво става, хора? Аз съм един от от YouTube Diamonds, Никиен. Само си сменяме имената и не си играме Агари. Кръстили сме се България, защото ние сме българи. Аре. Знамето е много яко. Бягай. Да се скрием тук, да си чуем тук и да се скрием. Разкри се. Това ми е номера с на телефон, така да го правя. Видяхме, забелязахме. Някакъв ме видя. Но сега няма да ме изяде, защото съм по-голяма. Добре. Добре. Има доста игри, които завършват на .io. Се разцели, бе. И може тях да ги играя. О, благодаря. И така. В този епизод само да ви покажа играта. То всъщност вие я знаете, какво има да ви показвам, ама. Ама само да ви покажа може един епизод така да штракнем на нея. Дай ми малко и на мене. Този ги прималва, видях какво прави. О май гад. Вау. Айде бе, Хикс. Искам да цъкна. Така, пак сме си българи. Ето видяхте отдолу играта Дебил и защо се хвали в ТУС? Ето играта тук беше Дебил. Ето е Дебил. И тя завършва на .io. Да бе. Този иска да го изяде. О май гад! О, Джамбу. Просто обичам да се мятам така. Аз те мога да ти дам, ти можеш ли мен? Ти можеш. Бягай по-добре, аз ти казвам. То с по-добре да бяга. О, яко. Как ги изядох. Пикачу ме изяде. Вау, толкова бързо приключваме всички игри. Аз мислех, че поне 5-та минута е третата. Мислех за 5-та, но това е било трета. Няма да оставя на тез. Да ми изядат. Искам да стана голяма. Няма тъй. Очаквайте и Хикс Shadow Fight BG да снима. Ние имаме общ канал, както казахме в първия си епизод. Не само аз ще снимам, но той ще снима на Slither.io и така. На Slither.io не знам на коя друга игра и аз ще снимам на Roblox и той ще снима на Roblox. Не знам на какво ще снима. Аз ще снима на Minecraft, Agar.io и Roblox. Той на Slither.io. На Slither.io, Roblox и не знам коя още игра. Която му помогне. Той си знае, аз нищо не мога да кажа. Тук, Джамбо! Ела, бе! Идиот! Не! О май гаш! Джамбо, как се остана сами? Майко! Извинете, че се просвязявах, не знам дали вие чуете, просто е малко късничко 7 и... У вас па 7:30, ви говоря 10:30 и
Ми се спи малко, защото цял ден тичам, разхождам се и цял ден просто съм навън и не съм си идвала вкъщи. Не съм си давала и ми е малко мурно. Да ми се лежи. О, тем, добре, айде тем ще падне. Айде, пади тем с България. Той не иска да е тем с България. Аз тя да е само. Извиня се под нещо, телефона ми си дорка, който е до мен, винаги телефона до мен. Ако някой ми звъне. Но сега едва ли в 10:30 някой ще ме търси. Така, там някакъв се е бъгнал. Ела бък. Идиот. Някакъв направо си влезна в мен. Вижте. Тук е края. Пикачу. Хей, Пикачу. Да. Не! Сам когда? Не можеш да ми седеш, така ли? Не можеш? Не можеш! Мастика такава. О май гаш! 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 Вау! Не, благодаря, не искам да бъда изядена. Вие там си се боричкайте, България тук си расте. Не, благодаря, сега не искам да ходя там. Това джамбуля. Това джамбо всички. Защо всички това има е толкова известно джамбо? Не го разбирам. С 139 точки сме. Искам да стана с 200. Дай ми! Изядохме. Добре, хора, това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да дадете един палец нагоре. Също да се абонирате, ако още не сте. Да кажете канала ми на още на ваши приятели, близки, познати. И довиждане.